Ето как да изкарвате пари от самата платформа TikTok. Има за сега в България 3 основни начина, от които може да изкарвате пари през самата платформа. И тук не говоря за изкарване на пари чрез афилиейт маркетинг, промокодове, спонсорирани постове и така нататък. От самата платформа имам предвид самият TikTok, самото приложение да ви плаща за качване на тип съдържание. Като ще започнем от първото, това е на всички познатите лайв видеа. Като за лайв видео ти трябват само 1000 последователя, нищо повече. 1000 последователя се правят за 0 време. Казвам го от личен опит, защото аз само с един клип, който стана малко по-вайрал, успях да направя 500 последователя. Тоест за 5 часа 500 последователя. Така само с 2 клипа може да направите 1000 последователя и да почнете да пускате лайфове. Да, за съжаление, през лайфовете се изкарват най-много пари, като се правят хората на клоуни, на шутове, да не сме толкова вулгарни. Най-лесният начин, за съжаление, за изкарване на пари от лайфове. Ако правите някакъв стойностен контент, също може да изкарвате пари, за съжаление по-малко. Следващия начин, от който може да изкарате пари от самата платформа, това е така нареченият Live Subscription, или хора могат да се абонират за вашия профил и вие може да правите или лайв, който да е само за хора, които са платили subscription, или да правите лайв за всички, но само хора, които са платили subscription, да могат да коментират вътре в лайв. Това по-скоро не бих го препоръчал, тъй като много малко хора, дори при известните, доколкото съм видял, плащат subscription, за да им гледат лайфовете само те. Това може би работи повече в YouTube. Доста от известните, доколкото съм видял, нямат много сабскрайбъри в TikTok, така че аз лично не го препоръчвам. Пак единственото нещо, което ви трябва е просто 1000 последователя, за да може да правите лайв. Както споменах, правят се бързо и то в TikTok много бързо. И последният начин, който на мен лично ми е любимият, това са така наречените TikTok серии. Но за тях вече ще ви трябват малко повече неща, като например вие трябва да имате 10 000 последователи. Другите неща са лесни. Трябва да имате 1000 гледания последните 30 дни, да имате 3 поста последните 30 дни, трябва да имате оригинален контент, който да е вашият контент, не да сте откраднали нещо. Да сериите работят така. Те са нещо като видеа, които вие продавате, т.е. дигитален продукт. Може да видите в моят TikTok профил, ще оставя линк долу в описанието, където може да видите моите серии. Имам серии за как да си развиеш TikTok профил, как да направиш готин тъмнейл, да обработваш видеа и да правят се продажби. Това, което трябва да направите, просто е да ги пуснете самите видеа на по-евтина цена, за да може повече хора да купят, като няма някакво ограничение за минути. Аз лично препоръчвам да раздробите едно видео на 10 части и да ги пуснете 10 части и хората да гледат част по част, както съм направил в моите серии как да развиеш TikTok профила си. Най-евтината цена, за която можеш да пуснеш някоя серия е 99 цента. Аз лично препоръчвам да го пускате за чак толкова ефтино, но примерно за 1,99, те са така, т.е. $2, примерно. Така бих препоръчал аз да пускате сериите. Правят се продажби, стига да знаеш как да ги промотираш. Може да си оставяш линк в видеята в TikTok, където може да насочиш хората да цъкнат на този линк и евентуално тогава да купят. И колкото повече промотираш тези серии, толкова повече хора ще ги видят, ще кликат, ще купуват. Купуват ги, това се убедих, тъй като аз имам няколко продадени вече серии. Както споменах, най-ефтиното, за което може да продадеш една серия, 99 цента, най-скъпото беше 100 и нещо долара, което се равняваше на около 350 лева, но все още е нещо ново, така че не вярвам някой да си купи на такава цена. Така че ако ти имаш развит профил в TikTok, ако си свързан с фитнес, с личностно развитие, с жени, които правят козметики, гримове, може да си направите такива серии. Просто трябва да имате повече последователи. Трябва да имате над 10 000 последователи, за да може да правите такива серии. Опитайте, промотирайте и може би ще се получи.